търсене на оптимално здраве, мнозина се обръщат към алкалната вода. И са прави! Днес ще научите каква е връзката на алкалната вода с здравето на черния дроб и жлъчните пътища. Здравейте! Аз съм доктор Тиент. Да започваме! Черният дроб и жлъчните пътища. Основните функции. Черният дроб е важен орган, отговорен за множество функции в тялото, включително детоксикация, метаболизъм и производство на жлъчка. Жлъчката, произвеждана от черния дроб и съхранявана в жлъчният мехур, играе ключова роля в храносмилането, като помага за разграждането и абсорбирането на мазнините. В съвременния свят фактори като лошо хранене, стрес и замърсяване могат да натоварят черния дроб, влияейки на неговата способност да функционира оптимално. Научни изследвания твърдят, че алкалната вода помага да се намали киселинността в тялото, потенциално облегчавайки работата на черния дроб. Намаляването на киселинността може да помогне за предотвратяване на възпаления и увреждане на клетките на черния дроб и жлъчните пътища. Ето някои ползи от алкалната вода по темата. Алкалната вода може да подпомогне храносмилането, като неутрализира излишната стомашна киселина и подобрява функцията на жлъчните пътища. Това улеснява разграждането и абсорбирането на хранителните вещества, което е важно за здравето на черния дроб. Алкалната вода притежава противовъзпалителни свойства, които помагат за намаляването на възпалението в черния дроб и жлъчните пътища. Хроничното възпаление е свързано с множество заболявания, включително цироза и жлъчни камъни. Чрез намаляването на възпалението, алкалната вода може да допринесе за предотвратяване на тези състояния. Проучване в Evidence-Based Complementary and Alternative Medicine показва, че 40% от участниците съобщават за подобрено храносмилателно здраве след редовна консумация на алкална вода. American Journal of Medicine разкрива, че хората с хронични чернодробни заболявания съобщават за 20% подобрение на симптомите след включване на алкална вода в диетата си. Въпреки че алкалната вода притежава качествата да бъде полезна за поддържане на здравето на черния дроб и жлъчните пътища, тя е само един елемент от пъзела. Включването на алкалната вода в диетата ви може да предложи потенциални ползи, но е важно да запомните, че тя не е универсално лекарство. Балансираната диета, богата на плодове, зеленчуци, протеини и здравословни мазнини, заедно с редовни физически упражнения, е основна за подпомагане на здравето на черния дроб. Взетите решения днес ще променят живота ви утре. Обмислете ги. А ако искате да научите още за ползите от алкалната вода, как тя ще бъде най-верният ви приятел в пътя към здравна промяна, последвайте ни и натиснете камбанката. Аз съм доктор Тиент, станете хидратирани, останете здрави!